Здравейте, хора! Първо бихме искали да кажем, че с видеята, които правим и нещата, които казваме, не се опитваме да проповядваме своите възгледи. Нито да налагаме мнението си на някого. Точно така, но искаме просто да се опитаме да накараме хората евентуално да се замислят по някои от въпросите, които споменаваме. Или пък да дадем началото на дебат, защо не? Да, бихме се радвали, ако се сформира една дискусия, защото в спора и в дискусията и в обменянето на мнения и възгледи се ражда истината, в крайна сметка. Поне в това вярваме. Да. Искаме да започнем с това, че в началото и съвсем доскоро самите ние изобщо не бяхме заинтересовани в политически аспекти, това какви хора управляват държавата, какви хора кандидатстват за наши управници и изобщо какви хора са в тази система. Но предстоящите и изминалия всъщност първи тур на изборите и предстоящият втори тур ни накараха да се позамислим и да се поразровим малко по темата и да сме малко по-заинтересовани изцяло върху бъдещето си, върху това какво ни се случва. Вярвам, че до голяма степен това зависи от нас, макар че много хора ще кажат да, но те се манипулират и какво ли реално зависи от нас, но въпреки всичко ние можем да бъдем, т.е. една сила. Или поне можем да се опитаме да направим нещо и да знаем, че сме направили нещо. Да, и вярваме, че невежият човек е незаинтересования човек, всъщност. И за да можем ние да управляваме сами бъдещето си, трябва да се поинтересуваме малко от това какво ни заобикаля и да вземем нещата в свои ръце. Защото лесно е да кажеш, той прави така и така, но когато ние не сме взели собственото си бъдеще, когато ние не го управляваме сами, е много по-лесно вината да се хвърли върху някой друг. Също така, незаинтересованият човек и необразованият човек е много по-лесно манипулируем. И всъщност забелязвам се повече и повече хора, лошото е, че млади хора да обръщат гръб на това, именно да си казват аз нищо не мога да направя и да поглеждат на другата посока. Но това точно смятам, че прави нещата по-лесни за моделиране, така да се каже, от хората, които искат да се възползват от народа. Да. Точно така. Всеки един от нас е минал през периода или в момента минава през периода аз за когото и да гласувам, нищо няма да променя. И да, може би в голяма степен сме прави да мислим по този начин. Но пък как бихме могли да разберем, ако не го направим? Смятаме, че да упражниш правото си на глас е много ценно, защото така можеш да видиш как вървят нещата и къде ти се намираш в тази държава. И реално, ако ние не си извоюваме промяната, няма кой. Това, което днес искаме да ви споделим е малко от информацията, която лично ние успяхме да открием и може би се надяваме да пробудим една дискусия, защото самите ние, това е лично нашето мнение по темата, но искаме да видим и вашите гледни точки и може би да стигнем заедно до истината и до най-правилния начин как може да се постъпи, за да не оставяме съдбите си в нечии други ръце. Информацията, до която ние стигнахме, интересувайки се покрай настоящите избори, беше следната. Аз лично в една статия прочетох за задължителното гласуване, което много ме напрегна, тъй като това, което съм учила в училище, е, че по Конституция всеки има право на глас, но това не е задължение на никого. И как бихме могли да задължим един човек да гласува? И тъй като не съм сигурна в ясните си спомени от училище, се поразрових малко и действително намерих този член в Конституцията, който е от глава 2 права и задължения, член 42 алинея 1, който гласи: гражданите навършили 18 години, с изключение на поставените под запрещение и изтърпяващите лишаване от свобода, имат право да избират държавни и местни органи
и да участват в допитвания до народа. Така че спомените ми явно са правилни, гражданите имат право на глас, но това не е тяхно задължение. И алинея 2 от същият 42 член от Конституцията гласи: организацията и редът за произвеждане на избори се определя с закон. Който закон е Изборния кодекс. Който изборен кодекс през 2014 раздел 2 избирателно право, активно избирателно право, член 3 алинея 1 гласи: право да избират народни представители, президент и вице-президент на републиката имат граждани, които са навършили 18 години към изборния ден, включително, не са поставени под запрещение и не изтърпяват наказание и лишаване от свобода. Това е за 2014 година. Но тази година чрез Държавен вестник е обнародвано този член в Изборният кодекс да бъде заменен. И днес член 3 от Изборния кодекс гласи: изборите се произвеждат въз основа на всеобщо, равно и пряко избирателно право, с тайно гласуване и осигуряват свободно изразяване на волята на избирателите. Гласуването е задължително, извършва се лично от избирателя и представлява изпълнение на гражданският му дълг, тъй като самият закон е направено изменение в избирателния кодекс. Но тъй като в самата Конституция член 3 алинея 1 не е изменен, не става ли самият избирателен кодекс противоконституционен? Това е моето мнение и въпрос съответно към вас. И ако сред вас има някой по-вещ в темата, бихме се радвали да ни разясни как седят нещата, защото това мен лично много ме озадачава. Мен също има ужасно много такива подобни възникващи въпроси и непрекъснато хората коментират, независимо дали в социалните мрежи или на живо. И в крайна сметка няма кой да им отговори. И мисля, че един такъв дебат би бил полезен. И ако има някой, който не е повлиян от външни фактори, със сигурност ще е добре да се види едно компетентно мнение по въпроса и разглеждане по-дълбоко на този въпрос. Макар да не сме убедени в разсъжденията си, се опитваме просто да дадем стимул на хората да бъдат по-заинтересовани, да се зачитат в такива неща и да се замислят над тях. Връщаме се на момента, в който сме на етап не знам за кого да гласувам. В този момент повечето представители за президент, кмет, вице-президент и така нататък, знаем, че има един брой, който е немалък от хора. И повечето от тези хора са неизвестни за нас. Известни са ни едни лица, които виждаме доста често по новини, дори в собствения си град срещаме по улицата като обикновени хора, но когато не знаем за кого от тези, така да ги наречем, по-изявени кандидати да гласуваме, мисля, че е наш не дълг, но може би всъщност дълг към себе си е да се поразровим, да проучим тези хора и да изберем, ако не най-добрият от тях, защото безгрешни хора няма, но може би този, който ще бъде най-правилен, чието възгледи съвпадат най-добре с нашите, или дори, ако трябва така да се каже, най-малкото зло. И да гласуваме за този човек, защото упражняването на глас е нещо важно. Упражняването на глас до една голяма степен смятаме, че е наша гражданска отговорност. И както вече тя спомена, мисля, че е по-добре да се гласува за дори най-малкото зло, отколкото просто да оставите гласа си на произвола. Защото примерно, пускате празна бюлетина, обаче сте се подписали вече в списъка като гласувал. Какво се случва? Разбира се, че тази бюлетина е много по-лесно да бъде подправена. Ако не знаете за какво да гласувате и не сте сигурни в нещата, които политиците говорят, всеки има достъп до интернет,
всеки има достъп до библиотеки, всеки може да отиде и да проучи в архивите какво е политическото минало на тези кандидати, дали те отстояват позициите си. Защото, разбира се, ако един човек преди 10 години е бил ляв, а в момента се води, че е десен, или говори неща, които са напълно в разрез с други, които е казвал преди това, този човек, мисля, че по пътя на логиката е очевидно, че не би бил надежден. Сериозен кандидат. Абсолютно. Въпреки това, може пък нито един от кандидатите да не допадне на вашите възгледи, на вашия начин на мислене и нито един от тях да не предлага това, което вие целите за вашето бъдеще, за бъдещето на вашите деца, за бъдещето на семейството си. И от тази година с въвеждането на задължителният вод е въведена и графата "Не подкрепям никого". Но какво всъщност е ролята на тази графа ме вълнува мен лично. И изводът, до който стигнах, и до който всъщност стигнахме, е, че тази графа се явява един недействителен глас. Тоест, ако ние пропуснем да гласуваме, това няма да има никаква разлика с това ние да гласуваме с "Не подкрепям никого". И какво всъщност се явява? Един вид, ако ти изразиш своето мнение, че нито един от тези кандидати не оправдава твоите очаквания, твоят глас няма да бъде чут, защото тази графа се явява недействителен глас. И какво правим, когато гласът на народа не е чут и не бъде съчетен? Това ме вълнува мен лично и бих искала наистина да чуя вашето мнение. Все пак се води, че живеем в държава, в която властта произлиза от народа. Нали така? Все пак. Ако не всички сме чели Конституцията, мисля, че е редно да направим. И говорейки за това, всъщност стигаме до една много важна точка, която са референдумите. И тази година, заедно с изборите, видяхме, че се проведе и национален референдум, иницииран от шоуто на Слави. И тук всъщност изобщо не искам да свързвам референдума с Слави. Бих искала да подчертая, че ние не следим шоуто, не сме хора, които биха скочили с две ръце и два крака за подкрепата на този референдум, защото се води, т.е. иницииран от Слави. Но твърдо подкрепяме провеждането на референдуми, защото по този начин ние показваме мнението си, ние се опитваме да направим някаква промяна и за това всъщност лично аз поне свалям шапка на Слави, който може да е всякакъв, не съм напълно достатъчно запозната с неговата личност всъщност, за да говоря за личността му, но се радвам, че има кой да покаже на широката аудитория един вариант на нещата и да покаже, че всъщност нещата биха имали възможност да се случат, въпреки че тези, които следят по-усилено новините, са забелязали, че всъщност този референдум бе саботиран милиони пъти. По всякакви начини се опитаха да го продължава да бъде. Точно така. И всъщност хора, замислете се. Може да сте против въпросите. Аз в момента не коментирам въпросите, които са в референдума. Коментирам това, че смятам, че това е един много добър начин да се покаже, че народът има действително право на глас. Вие може да гласувате с не на тези въпроси, щом не ги одобрявате, но не съм съгласна с тези, които толкова усилено говорят срещу този референдум. И смятам всъщност, че повечето го говорят точно на базата на това, че е инициирано шоуто на Слави, а не до толкова, доколкото са против. Представете си, че не знаехте кой прави референдум. Щеше ли да е същата реакцията? Все пак референдумът е народен, национален и ако не чрез референдуми, как по друг начин биха могли всички хора да изразят своето мнение, защото не можем аз, не може тя да се хванем и публично да кажем аз искам това, аз искам това, аз искам това. И смятам, че референдумът е най-добрият начин да се чуе всеобщия глас.
Аз също мисля така, защото представете си, излизам аз и казвам, искам еди каква си промяна. Кой ще ме чуе мен? Аз съм никой. Обаче, ако всъщност по-голямата част от народа се окаже, че мислят по същия начин като мен и се проведе един референдум, ако разбира се той не бъде саботиран, бихме могли да стигнем до една истинска, действителна промяна. Точно така. Няма кой друг да дойде и да направи нещата такива, каквито ние искаме да бъдат. Ако ние сами... Точно така. Ако ние сами не тръгнем да се борим. Защото очевидно с тази система ние трябва да се борим. Идва и една друга тема, споменавайки това, и това са протестите. Велики протести, велико нещо. Има толкова много организации за протести, толкова всички скачат, толкова всички го обсъждат и са надъхани и казват, ние трябва да излезем, да се бием, едва ли не да се замеряме с камъни, какво ли не. Защото действително се вижда, че няма особен смисъл от мирните протести. Никой не обръща внимание. Но друг минус е, че всъщност ние сме повече на приказки хора. Да, в крайна сметка това, което правим, е да изливаме един куп словоизлияния в социалните мрежи. Или по кафенетата. Или по кафенетата, но на практика не правим нищо. След третата бира си говорим за политика, скачаме, дори може да се сбием с някой на тема политика, или какво трябва да бъде и какво не трябва да бъде. И сме много сериозни, докато го говорим, но аз съм била свидетел. Преди 2 години имаше масови организации за протести. Преди 2 години имаше адски много събития в нашата любима социална мрежа Facebook. И страшно много хора казаха, аз ще изляза, аз ще се боря, аз искам промяна. И какво се случи? Отидохме 100 души. Нещо от този сорт беше. Няколко пъти се провеждаха протести. Ефектът беше абсолютно еднакъв. 10 000 души в събитието, примерно, защото си спомням, че беше голяма бройка със сигурност. И накрая тези, които излизат, са 100-200 души. И какво ще променят тези 100-200 души? Хора, заставайте зад думите си. Пак повтарям, ако искаме промяна, трябва да си извоюваме сами. Няма кой, тая промяна няма да падне от небето, няма да слезе Господ, няма да дойде Исус Христос. Да се връщаме отново на момента, че промяната зависи от нас. И най-лесният начин да се опитаме да направим някаква промяна е именно да отидем да гласуваме. Именно. Ние сме хора, които искаме да се борим с каквото можем за светлото бъдеще на страната си. Защото, каквото и да си говорим, искаме да си останем тук, а не да търсим по-добри условия в чужбина или да пращаме децата си там един ден. Просто искаме да сме в родината си. И това да е най-доброто място, което има на света. Или поне да не е най-лошото. Точно. Наистина, от сърце се надяваме да сме накарали поне един човек да се замисли над тези неща или да се поинтересува малко повече от състоянието на държавата в момента. И повтарям за хиляден път, т.е. съм хилядният човек, който казва, че България е една страхотна страна, може да не сме толкова доволни от нея като държава, но смятам, че си заслужава и че действително можем да постигнем нещо като народ, ако сме обединени и едини. И да не пращаме децата си да се развиват в едни по-добри държави, защото нашата държава може да бъде по-добра. Отново искаме да кажем, че с това видео по никакъв начин не се опитваме да наложим своето мнение, нито нашите възгледи. Темата далеч не се изчерпва от тук и ние самите смятаме да продължим да се интересуваме по-усилено от тези неща. И много бихме се радвали да прочетем вашето мнение в коментарите по-долу.
Също така, ако има нещо друго, което ви интересува, споделете го с нас, ще се опитаме да направим дискусия. Все пак за бъдещите видеа имаме нужда и от нови идеи. И това беше от нас за сега. Надяваме се, ще се виждаме често. Надяваме се всички да останем доволни от изборите, доколкото е възможно тази година. И ви пожелаваме много усмивки. Чао!